Важна среща в Лондон за бъдещето на Барселона. Ханзи Флик ли е новият менеджер на каталунците? Директорът Деко и неговата дясна ръка в клуба Боян Къркич са в Лондон и тази сряда се срещат с Ханзи Флик, бившият менеджер на Байер Мюнхен и селекционер на Германия. Той винаги е бил опция за Барселона, но проблемът винаги е бил икономически, финансов. Спорт. Каталунският спорт пише, че тази среща се състои в Лондон. Деко и Боян Къркич се срещат с Ханзи Флик с идеята да го уговорят да застане начело на Барселона. Интересно решение, направи чудеса в Байер Мюнхен Флик, но провали Германия на световното в Катар. Все още няма яснота за бъдещето на Шави. Знаете, много турбулентни времена за Шави Ернандес, Лапорта и Барселона. Още в началото на годината той каза, че си тръгва, но в крайна сметка промени решението си, след като Лапорта го накара да го направи. Впоследствие обаче думи на Шави не се харесаха на президента на Барселона и изглежда легендата на каталонците е на изхода в момента. Все още обаче нищо не е официално. Като цяло отношението към една